Историята на българския хип-хоп започва още през далечната 1987 година, когато Васил Николов, станал известен по-късно като Васко Теслата, основава първата българска рап група AVMC. В края на 89-та година групата вече официално звучи от ефира на Българското национално радио, а малко по-късно и от ефира на Българската национална телевизия. След излизането на дебютния им албум «Теслата» през 93-та година, AVMC вече се появяват и в програмата на световния музикален канал MTV с видеоклип към трака си «Нормалните не оцеляват». 94-та година е ознаменувана и от появата на първия български хип-хоп лейбъл The New Producers, основан отново от Васко и компания. Като главен продуцент той взима нещата в свои ръце и вълната от нови продукции не закъснява. В началото на 95-та година лейбълът вече продуцира и работи с десетки български хип-хоп групи и изпълнители, измежду които се откоряват имената на D-Side, Нищо, Другите, Wolfpack, Абсурд и Ballface. По това време той открива и продуцира и първата българска женска хип-хоп група под името Първите, а малко по-късно и втората такава под името Тик-Так. На пазара се появява и първата българска хип-хоп компилация, достигнала култов статус – Чудовищата на българския рап, която по-късно бива издадена и на видеолента. През 96-та година по Радио 99 стартира и първото радиопредаване за български хип-хоп, продуцирано от Васко, а година по-късно, отново продуцирано от него, е сложено началото и на първото телевизионно предаване за хип-хоп «Макс Микс», излъчено в ефира на БНТ. Именно в това предаване стартира и телевизионната кариера на русокосия любимец на публиката Део, който междувременно е танцор в AVMC в продължение на повече от 7 години. Проектите, реализирани от лейбъла The New Producers, продължават да се трупат и освен албумите на AVMC, впечатление в работата на Васко Теслата правят и продукциите на Хората от гетото, Мишо Шамара, Динамик, Карл Рахал, Лейди Би, Сафа Рейдж, Абсурд, с парчетата Нонстоп и Бирей Шкембе, Болфейс с Нека бъде лято и Гушкай ме, Румънеца Янчев с Пипни ме тук и Моята жена, култовите компилации Рап Атака 1, 2 и 3 и много-много други. Извън хип-хоп индустрията Васко работи и по продукции на D2, BTR, Антибиотика, Ирина Форин, Акага, Мери Бойс Бенд, Нона Йотова и много други рок и поп изпълнители, повечето от които биват реализирани на пазара през лейбъла Polysound. В края на 2002 година Васко поставя началото и на новия лейбъл ProVision Pro Records, който освен с продуциране на музика започва да се занимава и с реализиране на видеопродукции. Освен филмите заснети от лейбъла, в ефира на музикалните телевизии в България се появяват и видеоклиповете на Ballface, Лицето, Пикасо, Карл Рахал, Сафа Рейдж, Алекс Пи, Мечока и Хората от гетото, Биг Ша и DMX, Картела Рекърдс и много-много други, продуцирани или режисирани от Васко Теслата. Не случайно през 2009 година на официалната церемония в зала 1 на Националния дворец на културата, телевизия ММ, го обявява за един от 10-те най-добри режисьори в България за последните 10 години. През 2006 година Васко полага началото и на специализираната музикална телевизия на България, наречена Hip-Hop TV. За каузата на музикалния канал той успява да привлече имена като Ice Cube, Cypress Hill, House of Pain, Public Enemy, Onyx, DJ Premier, Exhibit, Ain Remedy и много-много други, които отправят своите послания от ефира на музикалния канал. Малко след това той стартира и хип-хоп радио, а година по-късно Теслата е отговорен също и за появата и на още един телевизионен канал за европейска музика, наречен Европейска музикална телевизия или казано накратко AMTV. Въпреки работата си като режисьор, Васко не обръща гръб на музиката и продължава да продуцира и да открива нови таланти в Pro Records. Впечатление правят имена, стартирали кариерата си от неговия лейбъл, като Лора Караджова, Играта, Милиони, както и реализирането на дебютните албуми на Абсурд, Ballface, Румънеца Янчев и много други. В студиото на Pro Records Васко Николов вече работи и по продукциите не само на български, но и на световни имена като Onyx, които наскоро записаха там парчета към саундтрака на най-новия си холивудски филм, който предстои да излезе по световните киносалони.